Здравейте хора, аз съм БГ Дринк Николов. Днес ще покажа клипче на Minecraft от Survival. Така, тук сега ще построя клипчето. И така, сега взимаме дърво. Ще се строим една дупка. За сега и после ще си направим къщичка, нали хора? Обещах ви на Minecraft. Ще има Minecraft. Небесно. И така. Сега. Съпрем като го настава. Така. Хора, после ще направим още едно клипче на една друга игра, където вече ще запознати с нея, но не искам да издавам тайната. По-скоро не сте запознати хора с нея, но не искам да издавам тайната. Някои хора я знаят. Ще видим. Така, изгубим малко камъци. Също хора да намаля. Къде снимам по-ясно. И така, хора. Джакпот! Пещеричка. Къде е тази пещеричка? Увижте, хора. Късмет, че на начинащия. Така. Хора, след като вземем двулищата камъкът, като гледам още трябва да се... Това е лошо. Защото хора, каква не имам, че слязох само за камък, какво няма да се стълва. Много тъпо. Така. И хора. Хора, от патрона да си изкачвам с дърво. Тох. Така. Не се стъмнил, брат, повикам стъмни, че се стъмнил. Така. Взимам крафтинга. Така. И ще стара от тази планина там. Виждате ли? И там ще живеем.
Хора, колко се дразна. Исках на тази планина да живеем, но вероятно не мога. Нямам и бутчета, където това е много притеснително. Така, хора. Така, хора, мисля това да е за този епизод, но в другия епизод ще си направим къщата дървената. И това бях аз, Бедрик Николов. Дано ви е харесало как снимам, харесало клипчето. Дайте палец нагоре или надолу. Това си е съвсем ваше решение, но аз ви казвам, абонирайте се. Как, хора, ще се върна след малко с музика. Карай. Хора, да ви кажа, че ще ви покажа играта, къде и после ще стримвам май. Сегичка се. Как, хора, здравейте, това тази ще стримвам. Клипчето, това бях аз. Аплодисменти, дайте палец нагоре и